Един ден в Ню Йорк спира един Ролс-Ройс пред банката. Мъжът, който слязал от колата, е казал, че отива в Европа по спешна работа и поискал $5000 на заем за една седмица. Служителят след кратка проверка е казал: ще ви дадем този заем, но трябва да получим обезщетение от вас. Мъжът извадил ключовете на колата и ги дал на служителя. Набързо са приготвени документите и след това колата е изнесена в паркинга на банката. Седмица по-късно той платил $5000 с лихвата $9,50. И междувременно служителят е задал един въпрос. Богат човек като вас, защо поиска $5000 на заем? Мъжът се усмихнал и казал: в кой гараж мога да оставя такава луксозна кола за $9,50? Ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре, ако не, палец надолу и не забравяйте да се абонирате.